Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в Смокиновия барон. Аз съм Огнян и днес ще ви представя с моят специален азиатски нож, който е много остър и много трябва да се внимава. Мое любимо ястие, което ми е гвоздей, специалитет, който научих преди няколко години, когато бях в далечен Тайланд. Това е едно автентично, истинско тайландско кари с кокос. Може да се направи вегетарианско, може да се направи с кариди, с калмари или с други морски дарове, може с пиле. В случая, тъй като обожаваме всички с кариди, ще го направя с този морски плод, нали, така им казват, фрути ди маре италианците, морски черешки, също известни в нашата държава. Едно време, като бяхме малки. Дайте близък план да покажем, понеже тайландците са силно вярващи, те са будисти. Тази статуйка си я донесох от там. Също палят ароматни клечки, много са хубави, интензивни, аз ги обожавам тези далекоизточни аромати. Имат най-различни миризми. Будистите, в случая използвам сандалово дърво. Ето те така правят пред Лорд Буда. Техният Бог, техният духовен водач. Аз съм, да кажа, християнин, православен, вярващ, умерено, но много уважавам будизма, тъй като това не е религия, това е философия, учение, което прокламира доброта на хората, взаимно себеуважение към всеки, както към човека, така и към всички живи същества на нашата планета и отвъд нея. Така че будистите са едни много свети хора, които аз уважавам, вярващи са, и в Тайланд ви пожелавам и препоръчвам да отидете. Изключителна държава, много интересна, много екзотична, супер е. Днешното ястие, което казах, че ще направим, близък план, моля да покажа продуктите, намират се лесно навсякъде. Тези подправки си ги поръчах от Турция. Много са красиви също така, съдържат както от Близкия изток, така от Далечния изток, те си приличат съставките и подправките. Супер е, може да си го поръчате от Олдрин, ако имате приятели познати, които ходят дори до Истанбул или до Турция. Сложил съм тук в чинийката тази, която съм ги приготвил, днешните съставки. Когато бях в Тайланд, ме научиха как да ги правя. Тук имаме смлян джинджифил, имаме смлян кориандър, черен пипер, къри, имаме куркума, имаме, това е, как беше тази съставка, индийско орехче, пушен червен пипер, малко къри мадрас и чили червен пипер. Имаме сол, тук имаме корен от джинджифил, чесън. Това е една много интересна люта чушка, която не мога да ви кажа точно каква, не е българска, вносна е, но в повечето магазини, може да малки магазинчета за плод и зеленчук се намират тези чушки. Тук имам накълцано авокадо с малко зехтин, тук имаме зехтин, пресен лук, оригинална чили чушка, ето това си е наистина вече чили чушка, която много използва в Далечния изток, разбира се, божествения кориандър, най-любимата ми подправка лайм, много се използва. Там в кухнята имаме червен лук, бял лук, обикновена червена чушка, обикновена зелена, домат, ориз басмати, разбира се, кокосово мляко и божествените скариди, които са ми любими. Тайната на кърито, т.е. на далекоизточната кухня, че шеф-готвачите там и въобще ястията, когато се правят, се режат на ето тези жулиени. Това им е тяхната традиционна, как да го кажа, организираност на зеленчуците. Просто се нарязват, аз съм ги нарязал чушките предварително. Пазим пръстите, тъй като казах, този сатър е брутално остър. И тази рецепта е различна, екзотична и харизматична, както каза моята приятелка от салсата Ирена. Ирена, здравей! Така че не на всеки може да допаднат, защото вкусовете са много специфични, но ви препоръчвам да я направите, тъй като продуктите са, да я пробвате най-малкото, което е, продуктите са достъпни, продуктите са съвсем на нормална цена. Това е колкото да направите, да речем, един мишмаш за повече хора, като всичкото това нещо стига за 4 до 6 човека. И сега всичките
продукти, ще ги нарежа и вече ще ви запозная как да, ето джинджифила по същия начин го нарязвам първоначално на филийки, да ви покажа, за да не губим време, и пак на малки жулиени, ето по този начин. Затова, както казвам, винаги пазите пръстите и самото рязане на зеленчуците показва далекоизточният му подчертан характер, който е, казвам ви, фантастичен. Така че започвам да режа и след малко ще покажем как продължаваме натам. Чесъна, това е много хитър начин да се кълца бързо. И е така, цък. Пазим пръстите. Аз после ето тези са малко по-седри, но мобилно чесън се слага. Да, тайландската кухня, чесъна и джинджифила ги нямат за нищо. Все едно слагат сол. Ето тук сме нарязали вече зехтинеца. Може и да не е екстра върджън. И сега ето тук как хубаво станаха нашите зеленчуци. Ще сложа първи джинджифила, защото той е така твърдичък и има нужда да се позадуши. Слагам и чесъна, едно хубаво количество направихме, няколко скелитки. Искам да ви кажа, че комбинацията чесън и джинджифил е божествена. Много я харесвам. Далечния изток, микрофонът е включен, да провериме, много го използват и чесъна и джинджифила. Това им е сигурно основата на, да не кажа на всички ястия, но много голяма част. В Тайланд кухнята е много люта, много вкусна, имат много морска храна, риби, калмари, октоподи, раци, филине, хиляди неща. Имат свинско, имат пилешко, имат телешко, невероятно е. Освен това има много какво се прави в Тайланд. Разбира се, не ходиме по тия баровете, където са там лейдибой, мейдибой, жени харесваме. Обаче е опасно да отидете, защото има много красиви жени, които обаче всъщност не са точно жени, ами са друг вид. Така че ако ходите да внимавате, към мъжете се обръщам. Иначе невероятна природа, екзотика, палми, топло време много, влага има. Бангкок е супер интересен град, но има това, което най-много ме впечатли, храма на тигрите, Tiger Temple. Там буддистки монаси отглеждат спасени от дивата природа тигри и туристите могат да отидат и да са съвсем близо до тези божествени животни, толкова красиви, толкова изящни. Вие не можете да си представите какво нещо, какъв звяр е тигъра. Може да ги погалите, може да го разходите, може да си поиграете с тях, разбира се внимателно, с малки тигърчета, с огромни 300 кг зверове. Мъжки, но е супер. После яздихме слонове, къпахме се филине, готини реки. Всичкото това съчетано с тази храна по разни ресторанти. Бяхме на море. Много хубаво. Сега ще прибавя лукът. С малко се отплеснах в разговори, но е много интересно. Така, от тук пробавям и червените чушки, червеният лук, зелените. Доматите ще ги сложа най-накрая, защото те бързо стават. И ето сега, вижте тази ферия, прекрасна, на цветове, колко става красиво и живописно и нарязани по този начин. Значи в далечният изток кухнята е много си прилича. Имам предвид различните видове, дали ще е виетнамска, китайска, тайландска, от Камбоджа, индонезийска. Продуктите се режат по този начин и изглеждат горе-долу така. Има, разбира се, съвсем много видове различни ястия, най-различни видове. Сега това нещо
трябва да покъкри 15 на минути, то бързо ще стане, ще му помогнем като го с капака покриеме и го оставяме да си къкри, като от време на време разбъркваме, разбира се. И вече към края ще добавим солта и останалите подправки тук, които съм приготвил, доматите след малко и така. Колко приятно умекнали зеленчуците. Слагам и доматите, защото те са доста по-мекички, малко ще им трябва на тях. Разбъркване, разбира се, хубаво да стане хомогенно, ароматите са божествени, просто са фантастични. Това си е, както казах, екзотична, различна и харизматична рецепта. Слагам тази специална тайландска, източна, далечна чушка, люта, добре люто е. Тайланд, въобще е далечен изток, готвят много люто, обаче ние българите сме имунизирани, защото ние ядем много люто, така че сме си окей. Но там е по-различен вид люто от нашото, пак е много хубаво. Ето сега ще добавя сол. Морска сол, тя ще се разтопи, разбира се. Толкова е достатъчно. Още малко. Защото тези зеленчуците по принцип поемат. Аз обичам да готвя или с морска сол, или с келтска и с хималайска също става. Даже може би трябваше, тъй като днес правим това ястие, да е хималайска. Но и сега ще добавим тези чудни подправки. Е така директно ги сипвам всичките. И ги разбърквам. И тук веднага се усети аромата, който те прищиха във въздуха, а то е вау! Супер е! Поне на мен много ми харесва, но и на хората, които съм го готвил, също много им харесва. И сега ще ги оставя така да си покъкрят и после след малко ще добавя скаридите и след това и кокосовото мляко, а в този момент сюблинен пускам да загрее водата, където ще свара оризът басмати, който е достатъчен за между 4-6 човека тази купа. Защото не знаете, ориза доста набъбва и си става супер! Карито вече добива една много приятна консистенция на готовност и сега ще добавя скаридите. Ох, майко, колко ще е вкусно! И разбира се, хубаво умешване. Като сега в този момент ще изтискам лайма. Няма да го изтисквам през пръсти, както прави любимецът на мало и голямо Джейми Оливър, защото лаймът той няма пустилки. Така че тук можем и ето просто е така го изтискваме. Добавя един много фин, изтънчен аромат на свежест в и без това лютото кари, но ние ще го сервираме накрая и с резени лайм към кориандъра. Скаридите, те са много нежни, много бързо се готвят. Вижте как започват да се обръщат миличките душички. И сега ще добавя и кокосовото мляко за финален штрих и гвоздей, като то ще прибави тази хубава кремообразност. Видите как се получава. Ох, чудеса! Чудеса от храбро езика ще направим. И сега го обърквам хубаво, като ще го оставя да покъкри 5-10 минути средно, да го проверявам. То ще става ясно кога е готово.
Даже може малко да му сложи капака. И виждаме дали водата ни е завряла за ориза. Още не е. Ще сложа сол, подсолена. Това е достатъчно. Като този ориз басмати, той се вари, той е малко по-специфичен от другите, вари се специално този 6 към 1. Сложите една чаша ориз, слагате 6 вода, по опътването вари се 12 минути, отсежда се от гергир и се сервира прекрасно пухкав. Ето, имаме го, така че аз го изливам. И му давам 12 минути. И сега ще се го сервираме. Преди това обаче за финален штрих, ето така в далечният изток всичко се реже на чомпе. Как е на български? На една страна. Всичко го правят по този готин начин. Ето така, вижте. И в Китай, и в Индия, и в Непал, и къде ли още не. Както и чушките. По-хубаво мирише тази речка. Така, това ни е за украса. Лаймът, задължително. За да си стиснеме. Ето така, штрак. И сервирането е също много важно. Оризът е прекрасен, пухкав. О, как хубаво ухая, басматито е най-любимия ми ориз, божествен е просто. Разтиваме така в една хубава голяма готина чиния. Така и слагаме от божественото кари бизакван, моля. Вижте колко е сочно, колко е тъмънна консистенция, нито е гъсто, нито е рядко, защото карито е тип манджа. Тя не трябва да е като супа водна, но не трябва да е прекалено гъста. Добре люто стана, искам да кажа. Точно тайландският вкус. Хубаво е така да има и сосче. От тук ще сложа няколко червени чушки за украса. От зеленият пресен лук и от божествения кориандър, който ми е любим. Няколко стръка. На моят приятел Мартин Карбовски не му харесва кориандъра и веднъж ме критикува, ама карай. Ето така. И нашето тайландско кари е готово. То много върви с студена бира също така, защото бирата неутрализира на лютото и като хапнете лютичко и като пиенете после студена бира, каза направо тссс. Така че, приятели, пожелавам ви приятна и хубава вечер. Ако ви е харесал епизода, абонирайте се за моят канал Смокиновия барон. Аз съм Огнян. Пожелавам ви да сте живи и здрави, усмихнати и до нови срещи в следващия епизод. Адиос!